Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. За девета поредна година в страната се провежда инициативата «Засаждаме бъдеще», организирана от фондация Гората БГ. Целта е засаждането на нови гори и дървета в цялата страна с участието на доброволци. През 2020 година засадените в рамките на кампанията «Нови дървчета» са 1 милион. За втори път община Петрич се включва. До 7 април трябва да бъдат получени поетапно 1700 броя от 14 дървесни вида, уточни заместник кметът Илияна Попова, която отговаря за организацията на местно ниво. Кампанията тук ще бъде с мото «Засаждаме бъдеще в Петрич». Видовете, които ще ни бъдат изпратени, са ясен, обикновен бук, смърч, бяла бърза, махалепка или дива череша, джанка, липа, червен дъб, явор обикновен, черен бор, бял бор, бяла акация, зимен дъб и конски кестен. От тях 400 дръвчета вече сме получили. В момента правим разпределение и очакваме обратна връзка най-вече от обществени организации, от домоуправители на блокове, от училища и детски градини. Нека да спомена някои от хората, които вече са отреагирали. Село Коларово, детска градина Детелина, детска градина Слънце, училище Въпцаров, четвърто основно училище, училище Антон Попов, двете професионални гимназии, училището в Рупите. Така съвсем набързо тази информация след това ще бъде официално качена и на фейсбук страницата на община Петрич. Много се надявам да имам обратна връзка и като снимков материал. Това е желанието на Гората БГ. Това, което сега искам да споделя, е, че част от дървесата, които вече са пристигнали и не са раздадени по заявките, в събота в 11 часа, близо до езерото, в новия градски парк, ще имат възможност граждани, които желаят, да им бъде предоставено дървче. На обществени места общината ще се ангажира ли с засаждането на дървче? Да. Предвиждаме около новото футболно игрище да подкрепим малко озеленяването в градинките. Няколко зелени малки точки, които са само отревени, искаме да бъдат също засадени. В жилищните комплекси Изток и Самуил. Няколко по улица България, където видяхме, че има празни места. Входния булевард. Очакваме реакция, която започна между другото и от кметовите и кметските наместници по селата, там по тяхна преценка. Надявам се всички след това да се погрижиме и за тези дървчета. Те са 2 и 3 годишни, т.е. от нас се иска просто да бъдат засадени и в началната фаза, така нареченото захващане, да бъдем по-внимателни с тях. Избират ли когато правят заявки, госпожа Попова, и има ли начин според избора на съответната неправителствена организация, граждани или кметове на кметства да се разпределят? Да, хората предпочитат плодни дървчета, за съжаление от тях имаме най-малко като бройка, но нека да имат предвид, че в градска среда по принцип не се съдят плодни дървчета, така че каквото можем като тяхно желание ще удовлетворим. Избора какво да ни бъде изпратено всъщност е на фондацията. Ние се радваме на всичко това, което имаме. Повечето от тях, доколкото съм запозната, посъветвах се и с експерти, нямат никакъв проблем да виреят на нашата географска ширина. Ще бъдат дадени инструкции за съхранението и засаждането на дръвчетата на всички, които ще дойдат в събота, за да получат. Те ще бъдат качени и на фейсбук страницата на община Петрич, обяви заместник кметът. Илияна Попова изрази надежда тази кампания да бъде стимул за гражданска активност в зелена посока. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.